втория ден от първенството, 26 ноември, продължи с Европейско първенство по Кьокушин карате на без категории за мъже и жени. След официалното откриване, състезанието ще започне с дисциплина ката. Около 500 състезатели, както казахме, по-рано взеха участие в това голямо събитие между 17-18 държави. Квалификации при мъжете наблюдаваме ката Сушихо. По играта предполагам, че това е представител на Русия. Те имат специфично изпълнение на някои от техниките. Успоредно на двете татамита се провеждат квалификациите при мъжете и жените. Продължават финалите при мъжете. Следващия състезател с ката Канкудай. Като цяло съдийството, както виждате, има точкова система тук. Оценят се с оценки катите, като се вземат предвид, че най-ниската и най-високата оценка се елиминират и остава сумиране на три оценки. Състезателът, който получи най-голям общ спор от тези три оценки, продължава напред. Ако има равенство между двама състезатели, се гледа кой състезател има по-висока ниска оценка от елиминираните. Ако и те са равни, се гледа и по-високата оценка, която е елиминирана.
Господин Петър Перон, ми сега с Вивиан Халаш и Карин Анастасия Яворска. Дисциплина ката. Това представлява бой с въображаеми противници. Има основни принципи за ката, които трябва да се имат предвид от страна на съдиите. Това са контрол на дишане, ритъм и фокус. Ново изпълнение на суши-хо. Суши-хо, канкудай, това са кати, част от висшите кати, както ги наричат в организацията. Добро изпълнение от първият участник на същата ката. Финал при жените на ката. Главен рефер сенсей Ергана Апостолова Костова. Шихан Емил Костов, който е първият българин световен шампион по кьокушин карате от няколко години, зае престижен пост сред главните рефери на световни, международни и европейски първенства. Ноември тази година стана прецедент в историята на кьокушин карате. За първи път жена бе рефер на финал в Япония при жените и това бе двукратната световна шампионка на ката сенсей Гергана Апостолова Костова. Финал за представителката на Испания с ката суши-хо. Thank you.
Доста специфични неща се наблюдават, особено при изпълнението на тази ката. Има много детайли, които е много трудно да бъдат усвоени за кратко време. Доста грешки допуска испанската състезателка. Много важно е и за един състезател по ката да умее да се съревновава и на кумите, за да може да приложи по правилен начин някои от техниките в тази дисциплина ката. Финал за полската състезателка със същата ката Сушихо. Доста техники се съкращават по време на тяхното изпълнение, което е естествено влияе и върху оценката на съдиите. Тук нямаше и едно прибиране в хиките. Също така не е правилно обръщането на главата преди изпълнение на техниката. Трябва да е в синхрон с цялото тяло. Финал за състезателката на Испания, която се класира първа на европейското първенство тази година в Лион, Франция. Грешно изнасяне на крака още от началото. Много е стегната състезателката на Испания, което не е много добре. Определението за изражението на каратеката по време на ката, Шихан Изоби, който е един от най-великите имена в карате Кьокушин, създател на двама световни шампиони на без категории в лицето на Франциско Филю
и Евертън Тихиера на своите семинари винаги е казвал, че всеки един състезател, без значение дали е по кумите или ката, но най-вече за ката трябва да има покер фейс, т.е. да не издава никаква емоция, никакво напрежение. Това все още не го е постигнала тази състезателка. Това също е грешно преминаване в позицията кибадачи, както и прибирането на ръката в този момент. И финал за състезателката от Русия, която ще изпълни канкудай. Канкудай е най-дългата ката в сред катите в карате кьокушин. Но като сложност си конкурират доста с сушихо катата, която наблюдавахте преди малко. Основната разлика е, че при тази ката има повече джодан йокогери. Добри ритници, но се допуснаха едни основни грешки при техниките с ръце. Както и не трябва да има допълнително изнасяне на погледа. А преди малко споменах, че трябва да е синхронизирано с цялото тяло. Тук има така нареченото и буки, звучно издишане, което трябва да е по-изразително. Но като цяло катата беше добре изпълнена. Първо място за руската състезателка. След дисциплина ката състезанието продължи с квалификации при мъжете. Наблюдавате отляво нашият състезател Краснодар Ангелов срещу съперник от Румъния. Дебют бе за Краснодар. Това първенство доста беше притеснен. Той е изключително млад състезател. Руският съперник, извинявайте, румънският му опонент е доста опитен боец.
Румънеца разиграва добре нашият състезател, който за съжаление не може да се отпусне. Но и като цяло по принцип винаги е много трудно първа среща да преодолееш психически момента. Показва слабост нашият състезател. Слабост подаден на Гедан Мавашигири. Познатия лоу кик, с което бе отсъден на чиста победа и пон за румънският състезател. Кирил Боев се готви за среща. Служебна победа за Кирил Боев. Предстои среща на нашия възпитаник Кирил Боев. Кирил Боев е от спортен клуб Ичигеки Варна с треньор световния шампион Шихан Емил Костов. Не е първо това участие на Киро в първенство от такъв ранг. Опонента му сега нанесе удар с ръка в главата и бе предупреден от главния рефер. Продължителността на тази среща е 2 минути, защото е квалификационна среща. Много добра техника и по новите правила, тъй като ритника беше чист и имаше засичане от страна на Кирил Боев, така наречения заншин, съдиите отсъдиха възари, с което нашия състезател води. Не трябва да остава в близка дистанция. Трябва повече да движи. Това е играта на Кирил Боев. Остават последни секунди. И, за съжаление, непозволен удар в главата на опонента на Кирил, с което той също бе предупреден официално от главния рефер. Задокайте Мавашигири. Разбира се, единодушно решение. Имаше възари Кирил Боев. Срещата спечели той. Предстои да излезе Александър Атанасов.
състезател на Кьокушин Силистра. Негов съотборник бе и Краснодар Ангелов. Александър Атанасов е доста силов играч. Тактиката от страна на треньорът му и от страна на Шихан Емил Костов бе да не позволява на своят опонент да направи дистанция, защото силата на Александър е в близък бой. А и при новите правила от разстояние има опция да се направи и нокдаун. Опит за заншин от страна на Александър Атанасов. До тук нашият състезател води играта. Заради непозволена техника, Александър Атанасов бе предупреден от главния рефер. Не мисля, че това бе нарушение. Както и съдиите са на това мнение. Победа с единодушно решение от страна на съдиите за Александър Атанасов. Продължават квалификациите при мъжете. Алехандро Наваро срещу представител на Румъния. Наваро е многократен европейски шампион. Също така има доста победи в Япония и на All Japan първенства. Състезател с доста опит. Главен рефер на първенството в момента е Тариел Никоешвили, световен шампион на без категории и защитил 100 боя. Технична игра. Оспорван двубой. До тук Наваро има преимущество.
по новите правила при мъжете, жените могат да се използват еднократно бутане с една, с две ръце, както и употреба на подсечки и определен вид захвати. Главният рефер отсъди за Алехандро Наваро. Кирил Боев се подготвя след малко да излиза на татамито. Добър опит от страна на иранския състезател с техника Докайте Маваши Гери. Предупреждение за опонента на иранския състезател за опит за хващане, което е непозволено да хванеш, примерно, противника и да го дърпаш към себе си. Силови играчи са тези състезатели. Основно разчитат на игра от близък бой. Наказание, т.е. официално предупреждение на двамата състезатели за нечиста игра. Следваща среща, много оспорвана, срещу състезател на Русия и Румъния. Разбира се, както се казва, в страната домакин истините помагат. Добра агитация от страна на публиката за румънския състезател, но руският каратека е доста опитен и силов играч и техничен при това. Тази година Коваленко, представителя на Русия, който наблюдаваме отдясно, стана европейски шампион в Лион на категории, в тежка категория. Млад състезател е представителя на Румъния. Тази година, доколкото си спомням, на Балканското първенство той се съревноваваше при юношите. Добър опит. Предупреждение за руския състезател.
Интересно равенство бе отсъдено. Сега неправилна техника, приложена от състезателя на Русия Коваленко. Удар с ръка в областта на врата. Шихан Горей, който е главен наблюдател, има право по време на двубоя да спира срещите и да казва своята оценка, както и да съветва съдиите. Превъзходство за Коваленко. Почти отказа своя съперник. Получи възари. Последващо възари и победа с ипон за представителя на Русия. Александър Атанасов ще се изправи сега срещу доста силен съперник от Полша. Тактиката е същата на нашия състезател. Да търси близката игра, но силен е нашия състезател. Поляка е по-техничен. Не спира да налага Александър. Противника си от Полша. Последни секунди. Силна е гитка от страна на Полша.
Отсъдено равенство. Следва продължение. Силен е нашия състезател, но не се предава и полският му опонент. Пада малко гарда на Александър и получи Хидзагери в главата, с което поляка спечели точка, така нареченото възари. Поляка водеше накрая срещата и с тази точка, която спечели с коляно в главата, победата бе отсъдена категорично за него. Така Александър Атанасов отпадна за полуфинал, но се класира в челната осмица от 41 състезатели. Класацията на Европейско първенство на безкатегории е до 8-мо място. Следва Тамишевари на състезателите, които са се класирали за полуфинали. При мъжете и жените те трябва да изпълнят 4 техники за чупене на дъски, като задължителният брой дъски при мъжете е 3, а при жените 2. Първата техника, с която трябва да счупят дъските, е сейкен, т.е. с юмрук. Competitorii pot cere câte plăci doresc. Important este ca toate să fie sparte. Тамишеварето е характерно за карате кьокушин. То се взима предвид, т.е. колко счупени дъски има състезателът, се взима предвид, когато има оспорвана среща, равенство между съперниците и когато няма разлика в килограмите, тогава се отсъжда по това кой е счупил повече дъски. The next series of breaks will be made with the legs. Ако състезателът не е успял да счупи своите дъски, които е заложил, следва втори опит, като задължително трябва да сложи 3 броя дъски при мъжете и 2 при жените. Тоест, при втори опит нямат право да слагат допълнителни дъски. Следваща техника – кагато.
чупене с крак. По време на много международни и световни първенства се наблюдава много технични, по-скоро силови състезатели да имат неуспешни опити на тамишивари. Това е така, защото по-малко се работи върху техниката на чупене. Успешен опит при мъжете. Неуспешен опит при състезателката на Румъния, Русия. Следваща техника – хиджи или чупене с лакът. Главен рефер Шихан Емил Костов. Успешен опит на всички състезатели. И последна техника за чупене – шуто. Неуспешен опит за състезателите на Русия и Полша. След неуспешния опит, двамата състезатели трябва да се опитат да счупят задължителният брой дъски. 3. С това приключи и тамишеварито. Продължават боевете при жените. Главен рефер сенсей Гергана Апостолова Костова. Наблюдавате двубой между състезателка на Русия и Румъния. Добра подсечка от страна на руската състезателка и по новите правила това се отсъжда за възари.
предупреждение на двете състезателки за това, че използват бутане помежду си. Повече от един път. Ето това бутане е непозволено. Имаш право да бутнеш един път, може да е с длани, може да е с юмруци, може да е с лакти, но задължително трябва да последва удар. Второ официално предупреждение за състезателката от Румъния. Продължителността на боевете при мъжете и жените на квалификациите е 2 минути, ако има продължение също по 2 минути. На без категории, ако има 2 равенства, разликата в килограмите при жените трябва да е повече от 5 килограма. Победа за състезателката на Русия. Двубой между Полша и Русия. И двете състезателки са опитни. Полуфиналните и финални срещи при мъжете и жените са с продължителност 3 минути. Нечиста е играта на руската състезателка. Доста често хваща кимоното на съперничката си. За това беше предупредена официално. Отново захващаше. Thank you.
Непозволена игра и то след като беше отсъдено край на времето на срещата от страна на полекинята, за което тя ще бъде и официално предупредена. Отсъдено е равенство, следва продължение. Отново нечиста игра за руската състезателка. Пак бе предупредена от главния рефер. От главната маса боят е спрян. Намеса от страна на Шихан Горей. Който има забележка към съдиите. Заради това, че не са отсъдили нарушение от страна на руската състезателка, която предприема доста нечисти техники, като дърпане на своята противничка. Последни секунди, оспорвани в това продължение. Отсъдена е победа за полската състезателка. Полуфинал при мъжете. Полският състезател, който се съревновава с нашият Александър Атанасов, сега се изправя срещу Коваленко, представител на Русия. Доста травми получи поляка от нашият състезател. Това си личи и в момента
Отсъдено бе Вазари. И поради отказ от страна на поляка, срещата печели с Ипон, състезателът на Русия. Среща между представител на Полша продължава и Алехандро Наваро. Познават си играта двамата състезатели. И двамата имат опит. С тази разлика, че Алехандро Наваро е доста по-голям от своя съперник. Той е един от най-опитните състезатели на това първенство в момента. Трудно е да се отсъди в такъв момент. Има дух за победа младият състезател на Полша. И двамата опоненти са подкрепени много от своите съотборници в публиката. Както самите вие чувате, агитките на Полша и Испания са доста шумни. Повече удари вкарва младият състезател. Равенство на срещата. Полският състезател е син на двама също състезатели по Кьокушин карате. Майка му е многократна световна шампионка в супертежка категория. Тук спорен момент. По новите правила може да се осъществи такъв захват и при правилно засичане, така нареченото заншин с кияй и ударна техника, може да се отсъди Вазари. Съдията е извикан от главният рефер, от главният наблюдател на първенството в лицето на Шихан Горай и в присъствието на Шихан Емил Костов, който е отговорник за това татами. Бе отсъдено, че
полският състезател е изпълнил непозволен захват, т.е. има право да се хвани крака на опонента, но без да се хваща кимоното. За което полският състезател ще бъде предупреден да не използва такива захвати. Доста оспорвана схватка между двамата съперници. Алехандро Наваро е един от най-атрактивните състезатели в карате Киокушин, основно и заради визията си. Не само заради играта. Патрик Сипиен, както казах, също опитен състезател, млад, надежден, син на двама силни бойци от Полша. Отново равенство и второ продължение. Тук вече надделява опита. Играта на Наваро е точно такава, раздвижена. Той е доста техничен. Патрик е малко по-силов играч. Така че в случая, който си наложи техниката, стила на игра, той ще победи. Много оспорван двубой, не само между двама състезатели от Испания и Полша, но и между две поколения. Алехандро Наваро е на 41 години, но духът му
е на годините на младия боец от Полша. Победата е отсъдена за Алехандро Наваро, който е многократен европейски шампион и който е ставал и световен шампион до 90 кг в Япония. Полуфинал между състезателките на Румъния и Русия. Превъзходство на руската състезателка, която води двубоя. Времетраенето на двубоя е 3 минути. Категорична победа за руската състезателка. Съдийска бригада, оглавена от нашия световен шампион Шихан Емил Костов. Финални срещи при мъжете и жените. Финал между представителката на Полша и Русия. Добре се движи руската състезателка.
по-технична игра за състезателката на Русия. Последни финални секунди от редовното време при жените. И заслужена победа за руската състезателка, шампионска титла за нея, вице-шампионска титла за полската опонентка. Финал при мъжете. Алехандро Наваро срещу Коваленко, Испания срещу Русия. Както забелязахте преди малко, доста оспорвана беше срещата и тежка за Алехандро Наваро срещу представителя на Полша. Коваленко е по-запазен. Нямаше толкова тежки срещи в това първенство той. Доста по-запазен е Коваленко. Показва превъзходство. Много добра игра. Добро обиграване. Използване на части от новите правила, както и тука. Отсъждане на Вазари.
категорично води до тук Коваленко, руският състезател. И европейска титла за представителя на Русия Коваленко. Второ място за Алехандро Наваро. Награждаването на шампионите при дисциплина ката. Награждаването на дисциплина ката при жените. И осмо място при мъже на без категории за нашия състезател Александър Атанасов. Second place, Alejandro Navarro from Spain. And first place, Konstantin Kovalenko, Russia. Челната тройка на европейското първенство на без категории в лицето на шампиона Константин Коваленко, второ място за Алехандро Наваро и трето място за Патрик Сипиен. И шампионките при жените на без категории. На първо място състезател като Русия, второ място от Полша и трето място също за руската представителка. След малко ще чуем и интервю от наградените, както и оценката на председателя на Българска кьокушин асоциация, световния шампион Шихан Емил Костов, който съпроводи отбора на БКЯ. Това бе всичко от мен. Аз съм Гергана Костова, а вие останете с програмата на Биланпи. Кирил Боев, поредно ваше участие в Европейското първенство на без категории. Кога за първи път участвахте на такова състезание от такъв ранг? За първи път участвах на първенство Европейско без категории през 2014 година.
Сега как беше вашето участие? Имаме ли класация? Не, нямаме класация. Колко срещи играхте на Европейското първенство? Отпаднах в трети кръг. Успех, бъдещите начинания. Благодаря. Александър Атанасов, 8-мо място на Европейското първенство на без категории в Букурещ, Румъния. Нещо да ни разкажеш за първенството, как протече за тебе то? Беше много добро. Първите две срещи минаха перфектно. Следващата среща, може би умората и недостатъчното почивки ми оказаха влияние, но и момчето беше достатъчно силно и заслужаваше наистина победата. Предния път се представих по-добре, надявам се следващия път да е още по-добре. Имаш ли достатъчно квалитетни бойци? Винаги има достатъчно квалитетни бойци и се срещам винаги с по-добри и по-добри. Надявам се и аз да ставам по-добър за напред. Благодаря, честито и успех за напред. Благодаря и аз. Шехан Емил Костов завърши втория ден от 16-тото европейско първенство в Букурещ, Румъния. Как протече той? Здравейте. Протече като организация не беше добре, но нас не интересуваше най-много българските боеве. За съжаление, първата среща на Краснодар Ангелов загуби първата среща с Япон. След това Кирил Боев загуби трета среща от представител на Полша, Патрик Сипен, и за съжаление отпадна за по-нататък. Също така следващия състезател беше Александър Атанасов, който загуби на четвърфиналите. Но тъй като загуби на четвърфиналите, успя да влезе в първата осмица, стана осми, което разбира се е успех за него и аз му благодаря за това, което направи днеска. Успех за него, защото е открито първенство, нали така? Да, това е европейско първенство на без категории. Общо състезателите бяха 41, той взе 8 място. А как оценяте представенето като цяло на вашите състезатели? Доволен от юношите. От мъжете не чак толкова много, но от Сашо съм доволен, тъй като успя да се отпусне, да си направи своята игра и най-важното има прогрес. Благодаря. Успех в бъдещите първенства. Благодаря се.